Погледна я път с ликовете. Цяло тук се катери, така ли? Да. И после половин час мина по края язовирите, което е почти пора. Ще внимава някой, не се хлъзи. А кои си язовирите? Не знам го, не, въобще. Че има завой, май. Да, и тук нали показва, че не трябва да върви нагоре, трябва да върви там. Alright! Намерили колко умя. I was pleasantly surprised. At the same time, you can enjoy a panorama view to the right-hand side. Прави проверка. Виждали са нещо? Да. Има колело даже. Аварийно колело. Много сте им даваме на тях така. Ой, да ти им давате? Не, стига. О, стига, ви голямо си знаеш на брайка. Ясно, тук сме. Вие знаете ли преди нас? Ето да. Тук вече майветки има това, знае. Ма как? Матна си още ти кажа на здраве. Чайчи, какво да предложим на групата? Да, чай, нещо. Кафе, трифино. Куда с трифино идем? Айде веднага с трифино, бързо. Да се дохотиш. Чайчи. Да пробиваш дърво. А те дървето доста скоро. Не мърдам така ли? Дай! Така се махне ли ги? Аре, че го изпреварим.